Честит празник на всички ни. Господин кмете, искам преди всичко да благодаря на вас, че уважихте и мен да участвам на днешната среща. Първо искам да честитя националният ми празник, 3 март, и да благодаря и на отец Петър, и на главният ни мифтия, висшият Фигрис Али, и на Байрамоджа в негово лице, за тяхното участие и за тяхната съпричастност. Благодаря.